Добре дошли в поредното видео. И този път ще говорим за трансфери. Трансфери е наистина прост модул на нашата платформа, но е абсолютно невероятен за използване, защото ще ни помогне да можем да се прехвърляме от точка А до точка Б по всяко време. Не само при полети, не само при пътуване, но дори ако сте в страната си или дори в града си, този трансфер може да ви бъде наистина полезен. Така че първото нещо, което трябва да направите, е просто да изберете мястото за бране. Нека си представим, че искам да пристигна през 2020 година. Намирам се на летище Орлианс и искам да отида в Ла Дефанс, района, който искам да посетя. Така че мога да сложа Айфеловата кула, мога да сложа всяко място, близо до летището, разбира се, или близо до града, за да направя трансфера си. Също така, трябва да изберем датата, на която искам да го направя, и в колко часа искам да се осъществи трансферът. Тук е важно да изберете колко хора ще бъдат в трансфера, но също така дали имате багаж или дали имате животни в ситуацията. И ако е различен багаж, трябва да го изберете и тук. Важно е, защото понякога може да пътувате и знаете, че имате много багаж със себе си, така че е необходим различен трансфер, например по-голям. Така че е важно да се посочи правилната информация тук. Сега ще търся и е наистина бързо, за да ми се покажат резултатите от тези преводи. И за този пример имам 5 опции. Тук можете да видите разстоянието между мястото на вземане и мястото на слизане в километри и мили. Също така, ако можете да видите тук, мога да избера икономична Toyota Prius. Разполага с 3 места и място за 3 багажа. И също така, ако искам да участвам в ECLA. И аз имам тази опция и това е цената, която плащам. Предлага се и за ванове с множество опции, или дори за S-клас. Така че за този пример ще взема Toyota Prius и ще кликна върху «Резервирай», а цената е само 5-2 евро. Както виждате, там е посочено колко кредита за пътуване ще спечелите. Когато пристигна с полет, мога да въведа тук например номера на полета, с който ще пристигна. Това е за да може лицето, извършващо трансфера, да има информацията, за да проследи полета ни и да бъде готово да ни вземе в точното време. Можете също така да въведете някаква специална информация тук, като например полет. Например, аз ще пристигна с екипировка за голф. Не знам. И можеш да сложиш лайк, моля. Искам табела с име. Не. Така че можете да предоставите цялата тази информация, която той да получи, и разбира се, когато завършвате резервацията си, можете да използвате точки за лоялност и кредити за пътуване. Така например, в моята ситуация, бих могъл да предприема това пътуване и да платя 0 евро, използвайки кредитите си за пътуване, или само евро. Използвайки моите точки за лоялност, може да намали цената още повече до само 48,99. Това е наистина просто и можете да следвате всичко. Разбира се, трябва да настаните и гостите тук. Съжалявам, че го споменавам едва сега. Но е наистина прост и е наистина полезен, този модел, когато искате да пътувате, но разбира се, когато искате да се движите през дните, в които посещавате град или дори ежедневно.